Здравейте, уважаеми зрители! Намираме се в Хисар. Времето вече е пролетно, затова интервюто, което ще направим днес и ще ви представим с председателя на Общински съвет Хисар Гатю Султанов, е навън сред природата. Господин Султанов, за първи път правим интервю официално, откакто сте председател на Общински съвет в Карлово ТВ. Да ви представим отново с няколко думи. Вие сте... Аз съм Гачо Султанов, председател на Общинския съвет Община Хисаря. За този мандат избран съм ноември месец. Може да се каже на балотаж, тъй като първия път общинските съветници прецениха, че няма да има избран председател. Завършил съм английската езикова гимназия в Пловдив, след това Пловдивския университет със специалности политология, маркетинг и магистърска програма бизнес администрация. Занимавам се с политика от доста време, може би вече стават повече от 10 години. Към момента съм секретар на Социалистическа партия Български път, на която председател е професор Ангел Димов. От която и партия всъщност вие бяхте издигнат за този мандат? Точно така, заедно с АБВ и ВМРО ние направихме една местна коалиция, която се казваше Промяна. И тези три партии успяха да вкарат двама общински съветника. Аз съм единия, втория е доктор Стефан Елевски. Господин Султанов, да направим една кратка ретроспекция на това, което се случи в началото, когато преди избора ви за председател на общински съвет. Защо се породиха тези проблеми? Имаше опасност отново да се проведат избори за общински съветници в Хисар? Можем само да гадаем. Кажете ми вашите предположения, след това ще кажа моите. Предполагам, че е имало договорка между отделните политически групи, която мисля, че все пак проявиха разум. Проявиха разум, като не са стигна до нови избори, защото първо щяхме да похарчим още едни народни пари. Второ, резултатите за тези, които така или иначе бяха постигнали някаква договорка, може би нямаше да са същите. Ние бяхме готови за избори. Ние сме винаги готови за избори. Смятаме, че можем да подобрим резултата си, защото виждаме как доверието към нас от гледна точка на хората със всеки изминал ден се покачва. Показателно е и това, че за първите 3 месеца от управлението може би около 60 човека са дошли в приемния ми ден, а колко ме срещат по улиците и колко идват и в офиса ми, това вече е съвсем друг въпрос. На голяма част от тях успяваме да решаваме проблемите на момента. Някои изискват време, не стават веднага, а просто има хора, които идват с нерешими проблеми, които не зависят от местната власт. Ще се върнем след малко на гражданите. Казахте, имало договорка между отделните политически формации. Какво точно имате предвид? Можете ли да конкретизирате договорка между кого, за да бъде издигнат определен човек и кой е този човек за председател на Общински съвет? Аз предполагам. Не казвам, че е имало. Да, за предположението ви питам. Предполагам, че е имало. Ако не е имало, просто председател ще бъде избран на първи тур. Бягате от въпроса ми? Не, не бягам от въпроса, просто отговарям конкретно и директно. Предполагам, че е имало предположение, че не беше избран на първи тур, предположение, че беше избран на втори тур. Смятам, че вече там оказаха натиски общественото мнение, както и партийните членове на отделните централи. Всъщност, БСП се оказа препъни камъчето в каруцата, партията, от която вие преди години си тръгнахте със скандал. Не, не съм си тръгвал с скандал. Преди години напуснах БСП с заявление за напускане поради несъгласие с водената политика на местната. След вас настана скандал, след напускането ви, това имам предвид, от страна на членовете на БСП. Аз се радвам, че все още в БСП има хора, които дълбоко уважавам и които ценя. Те също мен, познават ме много добре, знаят как работя, а и резултатите са показателни. За 4 години ние успяхме да качим резултата си двойно. На предишните избори мисля, че имаше една манипулация на резултата. Може би още тогава щяхме да имаме съветник, но сега вече просто нямаше как. Вижда се, че хората ни имат доверие и продължават да го показват. Към момента ръхаво е мнозинството, да ни кажа нищожно, в Общински съвет. Как се справяте? Как убеждавате колегите си от Общинския съвет и от различните политически групи да подкрепят, да речем, ваше предложение? Мнозинство няма, то е плаващо.
На отделни моменти получаваме подкреп от различните политически партии. Все пак те трябва да знаят, че и те го знаят, че са избрани за да защитават интересите на хората и мисля, че това трябва да бъде водещото при тях. Изборите минаха. Вече политическото говорене трябва да остане на заден план. Но то продължава, виждам аз. Ами, по-скоро не, по-скоро са затихващи функции, но всички общински съветници трябва да са с ясното съзнание, че са избрани за да защитават обществения интерес, а не личния или корпоративния. Ще задам въпроса по друг начин. Вие като председател на Общинския съвет, какво можете да направите за консолидацията на този местен парламент? Защото наистина, ако продължат тези ежби, тези неразбории, които бяха в началото, няма да може да се работи за добруването на хората от общината. Колкото и вие да се стараете, да речем. Значи аз си мисля, че ежби имаше само на избор за председател. Оттам нататък всичко беше туширано. В момента се разбирам изключително добре с всички политически партии, които са представени в Общинския съвет. И мисля, че решенията, които са добри за общината, те просто се гласуват. Единственото решение, което според мен е грешка, че не беше гласувано, беше туристическия данък. Да. Кажете за него, защо съветниците не са гласували туристическия данък? Какво ще стане от тук нататък? Според мен тези, които не са гласували против това, което беше предложено от Консултативния съвет по туризъм, те трябва да дадат отговор. Аз нямам намерение да давам отговор. А какво беше предложено от Консултативния съвет? От Консултативния съвет беше направено предложение, което беше напълно реалистично. Предложението беше съгласувано и с други туристически общини. При тях туристическия данък е някъде между 80 стотинки до лев. Говорим за различните звезди хотели. Категории, да. При нас в момента е 45 стотинки, което е наполовина. Което означава, че след като не е гласувано отново ще остане толкова, така ли? То си остава толкова. Докато не бъде предложено, нали, нещо ново и различно. За момента то е гласувано, остава се 45 стотинки, но това значи, че общината ще изпитва известни трудности при почистване на града, при поддържане на асфалтовата настилка, при поддържане на зелените площи, при поддържане на осветлението. Просто това са средства, които бяха нужни на общината, за да изглежда в този вид, в който е в момента. Все пак един турист, който идва в община Хисаря, той не идва само заради хотелите. Той идва главно, защото града ни е чист, града е подреден, града е зелен. Затова идват хората тук. Да, да не забравяме, че общинската хазна се нуждае от приходи, че Хисар все пак беше обявен за най-зеления град на България и това трябва да продължи. Само искам да внеса едно уточнение. Тук говорим за туристически данък, който се плаща от туристите, гостите на града, които идват да почиват в Хисар. Да, но тези пари влизат в общинската хазна. Това не е данък, който се плаща от местните хора. Това трябва да е ясно. Защото тръгнаха едни спекулации, че видиш ли, ние искаме да увеличим данъка, хората да плащат повече и така нататък. Не. Туристическия данък се плаща от гостите на града и той е на база нощувка. Тоест към всяка една нощувка, всеки един турист плаща и туристически данък. Разкажете ни за работата на Общински съвет. Какви са най-важните решения, които приехте и най-трудните, ако мога така да задам въпроса? Нещата, за които вие се преборихте? Значи най-трудни са решенията, които бяха свързани с местни данъци и такси. Второ, мандатната програма на кмета на общината. И според мен структурата също беше важен елемент. Но мандатната програма беше приета, мисля, че е една балансирана програма, която може да бъде изпълнена в следващите 4 години. Вътре е включено като цяло доста инфраструктурни обекти, които са и с европейско финансиране. Това са по-важните неща. Всичко друго са текущи въпроси, които всеки един общински съвет приема. Според мен, другия важен въпрос, който приехте, е за местните данъци и такси. Имаше предложение за увеличение. Кажете, дайте яснота какво се случва там. Значи, предложение за увеличение имаше, но то беше единствено и само за да се покрие разликата от депонирането на тон отпадък в сметището в Карлово. Там е завишено с, мисля, че беше, ще ви излъжа, с 8 лева, мисля, че беше
ако не ме лъжи паметта, със същия процент ние искахме да завишим местни данъци и такси. Не беше прието от общинските съветници, което ще рече, че за следващата година община Хисаря трябва да дотира извозването на отпадъците за собствена сметка, т.е. за сметка на общината с около 40 000 лева. Което? Много ли ще бръкне в джоба на общината? Ами което всеки един лев, който излиза от общината, не е хубаво да излиза по такова предназначение. Аз разбирам, но говорейки за на фона на стагнацията на гражданите и ниските заплати, които получават, все пак увеличението за данъците, на данъците за тях би било нещо като проблем. Увеличението беше в размер на 2%. Толкова беше, да. Но то не беше прието. 2% на базата на 100 лева, нали, разбирате, че са 2 лева. Защото горе-долу местни данъци и такси се движат в зависимост от квадратурата, от застрояването е, но все пак средно около 100 лева, ако предположим, че плаща всеки един, това са точно 2 лева от човек. Господин Султанов, нямате заместник председател на Общинския съвет. Защо? Защото не виждаме смисъл да има. Това е първата причина. Второ, заместник-председателя завишава издръжката на Общинския съвет. В предишния мандат е имало заместник-председател, а преди това никога не е имало. И голямо роптане имаше срещу заплатите на заместник-председателя. Ами, доколкото знам, тя е била около 700 лева, което сами разбирате, че за една година 8400 лева отиват само за малка община. Само за заплатата на заместник-председателя, който заместник-председател замества председателя при неговото отсъствие. За предишните 4 години заместник-председателя е водил две сесии. 8400, като ги умножим по 4, значи излиза около 33-4 хиляди лева на мандат. Ние ще ги спестим. В правилника за работа на Общинския съвет ние сме добавили точка, че при отсъствие на председателя самото събрание избира, самия Общински съвет избира председател, който да води текущата сесия. Ако аз съм докладчик, т.е. председател, ако е докладчик по дадена точка, той избира един общински съветник, който да води сесията само за тази точка и проблема се решава. Той спестяваме средства. Разбирам. Господин Султанов, какви са проблемите, които искате да разрешите като председател на Общински съвет? Върху какво ще акцентирате в работата си през настоящия мандат? Първо, трябва да направим така, че Общинския съвет да бъде достъпен за всички граждани. Затова има и приемен ден. В този приемен ден смятам, че се възползват достатъчно хора. Отделно в най-скоро време ще има приемен ден и по селата, защото все пак те също са от община Хисаря. И... Говорите не само за вас, а за общинските съветници. Ако имат желание, ще бъде направен график и те ще се съобразяват с този график. Аз не мога да ги задължа. Те да имат. А вие ще ходите ли на приемни дни по селата? Аз ще ходя. Аз ще ходя на приемни дни. Това е първото нещо. Второ, трябва решенията, които се взимат, да бъдат законосъобразни, да бъдат публични. За това ще е моята битка. Третата битка ще бъде за това да не се защитава лишен корпоративен интерес. На никой, нито общински съветник, нито юридическо лице. Мисля, че Общинския съвет е структура, която трябва да бъде надпартийна и не икономическа най-вече. Аз се усмихнах малко иронично, защото в Хисар защитата на личния интерес в Общинския съвет е традиция. Ще успеете ли да се преборите? Поне решенията, които имат такава насоченост, гарантирам, че ще бъдат парирани. До момента не сме имали такъв случай. Изключително съм радостен, че кмета на общината е на същото мнение. Тя е изключително еродиран човек, който няма да допусне да бъде подведена. И за тези 4 месеца аз поне не съм усетил да има нещо предприето в тази насока. Казахте, че изключително засилен интерес има по време на приемните ви дни от гражданите, нещо, което липсваше в предния мандат. Какво ви казват хората? Какво споделят? Какви услуги искат? Какви проблеми могат да бъдат разрешени чрез вас? Повечето проблеми могат да бъдат разрешени чрез общинска администрация. Те, според мен, не са научени да поставят въпросите си в предишния мандат, да кажем. Инженер Дойква също има приемен ден, Тони Лива също има приемен ден. Доколкото виждам, към тях също
интересът е голям. Да, те споделиха, че също много хора ходят при тях. Тоест, приемните дни са направени така, че да поемем колкото може повече хора. Първоначално нашите приемни дни с инженер Дойкова съвпадаха. Ние ги променихме, за да може да са по различно време и да поемем повече от желаящите да поставят проблемите си. Голяма част от проблемите са решими. И то с изключително минимални усилия. Има и такива, които просто не зависят от местната власт. Но те са рядкост. Те се поставят при всеки един нов председател, при всеки един нов кмет или заместник кмет. Те постоянно са системни. Даже беше интересно, че един от предишните председатели на Общинския съвет, когато седнахме да пием кафе, ми каза: аз мога да ти кажа кои са първите 4 човека, които дойдоха на приемен ден при теб. И позна на около 20%. Така че мисля, че ако достигнем до хората, те ще бъдат доволни. Те ще бъдат удовлетворени, че все някой им е обърнал внимание и им е решил проблема. Не казвам, че тези, които са били преди нас, не са го правили, напротив. Но те проблемите постоянно изникват и всеки един проблем изисква решение. Започват ли вече хората да ви се доверяват, да вярват на новия общински съвет, да споделят истинските си проблеми? Какви са вашите впечатления? Мисля, че да. Мисля, че това, че те ни гласуваха доверие преди няколко месеца, е достатъчно показателно. Сега продължава да ни гласуват доверие със всеки изминал ден, тъй като проявяват търпимост. Някои от въпросите, които те поставят и проблемите, изискват време. Те не стават веднага. Но аз виждам, че няма го този яд, няма го това негативно чувство, което като дойдеш и като поставиш проблема и ако не ти се реши днес, веднага на момента, ти нали изпадаш в някакви такива стресови ситуации. Напротив, виждам, че хората проявяват разбиране и спокойствие най-вече, и търпение. Ако трябва да отчетете първите си 100 дни на управление в община Хисар, какво бихте казали с няколко изречения? Първо, след като минаха първите няколко сесии, аз си мислих, че в следващите 4 години ще бъде така. Явно сгреших. Радвам се, че общинските съветници проявиха разум. Радвам се, че Общинският съвет заработи. Беше приет и правилник за работа на Общинския съвет. Всички общински съветници се включиха в неговото изработване, което за мен наистина е едно постижение, а не да се спусне, да се дигнат ръцете и да се гласува, напротив. Това, което ние можем да променим, е да взимаме законосъобразни решения, които да са в полза на хората. Какво си пожелавате вие лично, като председател на Общинския съвет, до края на мандата? Какво искате да ви се случи? Лично от себе си нищо няма да си пожелая. Не, ще си пожелая да съм жив и здрав. Това е единственото нещо, което си пожелавам. Ще пожелая на хисарчане също да са живи и здрави. Ще им пожелая заедно да успеем да променим града така, че да сме горди, че живеем тук. Да го променим така, че младите да се чувстват по-спокойни, да не напускат родния си град, да търсят препитание тук. И най-вече да успеем да го запазим такъв красив, зелен и чист, какъвто де-факто той си е и заслужава да бъде, да го издигнем до нивото на туристическа спа дестинация, каквато беше преди десетилетие. Благодаря ви. Аз ви пожелавам здраве и да имате сили да издържите, да се борите и да отстоявате принципите си и да бъдете все така ентусиазиран, както в първите месеци на своето управление. Това беше първото всъщност интервю, едно от многото регулярни, които предстои да правим, за да даваме един своеобразен отчет за работата на кмета, на председателя на Общинския съвет, на самия местен парламент, пред жителите на община Хисар. Мисля, че те го заслужават. Да, заслужават го и мисля, че ще е добре системно да правим такива интервюта, за да може да виждаме в каква насока се развива града ни. И ако в най-скоро време имаме един вестник, който да информира нашите граждани, може би тогава нещата ще са и по-спокойни, и по-регламентирани.